Изпълваш с вяра сърцето. Спасител на моята душа. Светлина не угасва защити, Исусе, царувай сърцето ми. Светлина не угасва защити, Исусе, царувай сърцето ми. Светлина не угасва защити, Исусе, царувай сърцето. Хайде да го кажем тази вечер, светлина само ли? Светлина не угасва защити, Исусе, царувай сърцето ми. Светлина. Светлина не угасва защити, Исусе, царувай сърцето ми. Алелуя, алелуя, Бог да не благослови. Нека да седнем. Новите песни, които ще направим за 2020 година с това, което Бог ни дава като песни. Вярвам, че ще има нов албум, който за Негова слава. Ние твориме, продължаваме. Но тази вечер, когато идва вълнението и идва Божието присъствие, Божия дома, и дори пише Библията, свещениците не могат да стоят на това място, поради това, че когато вече ние хвалим името на Господ и Святия Дух идва, и докато всяко едно сърце, нека кажем амин. Вярвам, че тази вечер ще бъдете благословени. Това, което тръгнах на тук и казах, Боже, кое да проповядваме, и Господ ми е дал и ми е казал, искам тази вечер да проповядваш за благодеянията. За благодеянията. За моят народ, който трябва да се научиме да имаме добри дела. Но преди да почнем Словото, нали, като пастор и Боби, който Бог влага в сърцето му да ме благослови, както и Славчо, така сме дошли заедно и всеки може да каже по нещо за насърчение на Божият народ, нека кажем амин. След тях ще вземе една песен от най-новите, ще се опитаме и след това, ако стане време за мен, ще проповядам, както каже проповедникът. Не знам как ви са службите тук, нали, от 5 до 7, но закъсняхме малко, нека Бог да не благослови, да ни дадем някой път мъдрост, така, за да можем да сме на време, нека кажем амин. Нека кажем амин, ние бяхме днешния ден на служба, докато се пребереме, докато се приготвиме и отново сме тук заедно. Най-много трябва ние да се притесняваме, не вие, защото вие сте тук от Кюстендил и сте тук може би на 10 на 15 минути път, докато ние се пребереме кой София, кой Перник, вие вече може би ще сте в леглата, но тази вечер ние сме тук да прославим, да не кажем амин. Нека Бог да ви благослови. След това ще дадем и думата и на Славчо да каже няколко думи и ние с сестра Снежа ще спеем една нова песен и ще дадем Словото, нека Бог да ви благослови. Благословен е Господ, благословен всичките, които са тук на това място. Радвам се, за първи път съм тук на това място, в Старата църква бях с пастор Стефан. Знаеме, че Господ Бог прави чудеса и знамения, виждаме молитвения дом и много радост има в сърцето. Заради това, че Господ Бог е благоволил и направил този прекрасен молитвен дом да се събирате, да хвалите името Господно и най-вече Господ Бог да бъде благословен чрез всички тези неща, които върши в нас, в живота на ви. Ние имаме оговорка с нашия брат Стефан, Бог да го благослови. В петък ще бъда тук на това място и ще бъдем заедно. Аз не искам така да взимам много от времето, но искам да ви насърча, защото 27-ми псалом казва, ако не съгради домът, каза направо се трудат зидарите. Ако Бог не опази градът, нали, на празно идят стражарите. Затова е нужно вие да се молите за вашия пастор, винаги Господ да го държи в своята ръка, да го благослови, него, семейството му, да бъде в присъствието на Господа винаги, за да може да има изобилие от това, което Бог му дава, за да предава на вас. И това е важно, вие всичките да
бъдете съпричастни да го подкрепите в молитва. Не е важно само с финанси да го подкрепите, а е хубаво и с финанси, разбира се. Това е добро нещо, когато го правите, но най-важното е молитвата, да се молите за него, за семейството, за екипът, който Господ е благоволил и съставил на това място, за да ни прислужват. Нека Бог да го благослови. Нека Господ да го държи в своята ръка, да го употреби мощно и за бъдеще. Амин. Да го даде много години, за да бъде служител на това място и да ви храни. Знам, че Бог говори, казва в Матея 4.4, че не само с хляб ще се живее на тази земя, но с всяко слово, което излиза от Божията уста. И ние имаме нужда не само от буквална храна, ние имаме нужда и от духовна храна. А това е сервитьорът, това е който Господ го потребява, това е човекът, който е поставен на това място и вие трябва да имате молитва за него, да се молите, винаги Господ да го благослови. Амин? За да може да ви даде нужната, витаминната храна. Има много витамини, които трябва да ви се дадат, за да бъдете укрепени, да бъдете съградени в Господ. Амин? Искам само да се помоля за пастора ви, за екипът, който е съставен на това място, да се моля за вашия град, Господ да ви благослови, да ви освети и винаги да бъдете така, ревностни за Бога. Дидвате да търсите Господа. Велики пресвяти Татко. И изигвате Тебе, Боже, на това място и ти благодаря, Боже, че си ни дал, Господи, тук. И нашия брат, Господи, Стефан, Боже, благослови него, Боже, благослови съпругата му, благослови децата му, родът му, Боже, благослови, Господи, внуци, деца, Господи, благославя, Боже, взето е Син Исусе Христе, направи, Господи, че Твоята десница, Боже, да не бъде, Господи, никога, Боже, Исусе Христе, сгъната, но да бъде Боже простояна, Господи, върху него, Боже, върху семейството, върху това служение. Благославя, Господи, и да има, Боже, винаги изобилие. Употреби го на брат, Господи, винаги, Боже, да бъде в Твоята ръка и да бъде, Боже, един добър инструмент в Твоята ръка. Всичко помолих и попросих в името на Бог Отец, Бог Син, Бог Свят и Дух. И църквата казва: Амин. Нека Бог да ви благослови. Амин. Това чудо порядно. Знаете ли, много да четат, Библията и аз четат. И стигнах до един стих, който пастор Оделе каза: не само с хляб се живее, но всяко слово, което излиза от Божията уста. И аз казах: какво е това? Как да живея чрез Божието слово? Как така се живее чрез Божието слово? Какво означава всичкото това нещо? И знаете ли, попитах Свети Дух и казва: не знаеш ли, че аз съм вътре в тебе и аз съм пророческия дух, когато изговаряш думи и изговаряш думи на живот. Когато пасторът седи тук и ви проповяда, той ви говори думи на живот. Това означава, че когато ние изговаряме думи на живот, ние сме днес това, което сме казали преди 25-10 години. Разбирате? Защото когато Бог каза да стане светлина, и стана светлина. Обаче, ако не се раздвижи Божия свят и дух, нямаше да стане светлина. И искам да ви насърча нещо, което е много важно. Аз го вложих дълбоко в сърцето си и искам да живея. Искам да съграда живота си върху Божието Слово. Какво ще рече? Че много пъти, понеже ние сме пръст и земя, и каквото посееш върху близкия си, върху себе си, когато оставиш някой да посее нещо лошо, примерно както имаше един цар език, един пророк: ела, вика, да прокълнеш, вика, тук Божият народ, да може, вика, той каза: не мога да ги прокълна, вика, мога само да ги благословя. Това означава, че дяволът използва хората и хвърля стрели чрез нас. Защото много хора казват: как така чрез оттатък идват стрелите, как така? Дяволът използва човешката уста, използва човешката природа, за да хвърли върху тебе проклятие. И когато ти отидеш някъде и някой ти каже нещо, което Бог не е благоволил това да бъде за тебе. Примерно ви казвам, аз ви казвам нещо, което съм го преживял. Аз отидох на лекар, казаха ми: ти имаш тумор в панкреаса, ще умреш и ти остава повече 2-3 месеца живот. И аз не познавах Бога и го приех това нещо.
Когато човек не познава Бога, отива, има скенери, има документи, излиза на скенера, показва ти абсолютно всичко. Но когато дойде Святия Дух вътре в мене, когато дойде Бог в моята стая, той ми казва, че няма да мориш. Защото дойде Слово от Господа. И той промени живота ми. Сващате ли какво ви говоря? Това означава, че когато ние отидеме някъде и някой каже нещо, което Бог не е благоволил за тебе и ти го приемеш, това семе почва да расте вътре в тебе, в твоя живот. И почва да разрушава живота ти. И го оставиш, ако не се отречеш от него, ще почва да разрушава живота ти. Сега, докато ви говоря, просто ми даде едно нещо. Много от ромите, аз съм ходил там да се пресвидят и гледах как някои от ромите не бяха болни, но пишеха си различни диагнози, за да вземат пенсия. И по този начин те приемат слово от ада, директно от ада и си нанасят най-различни болести. Говорят тези, които не са болни, а са здрави. Разбирате ли? И почват да разрушават живота си. И Святия Дух ми казва така: внимавай какво говориш, защото съм вложил пророчески дух в устата. Какво ти изговориш, това ще се случи. Внимавай какво приемаш. Когато отидеш някъде, слушай много внимателно в ушите си. Ако аз не съм ти го дал, не го приемай. И затова казва Божието Слово, и затова трябва да обичате този човек, защото той остава от Господа и той тук изговаря думи за вечен живот. Аз вярвам и искам, и така ще бъде. Ромският народ, ромската етност, да знаете, че ще бъдат едни от най-богатите. В дух, душа и тяло. Защото много пъти съм разговарял с мои приятели, казват, а отивам навсякъде, обаче отива в някакво ромско църква, чувствам, вика, силата как на тресе и духът как на тресе. Бог ни обогатява чрез Божия Святи Дух. Бог ни дава сила чрез Божия Святи Дух. Бог ни прави силни и мощни чрез Божия Святи Дух. Но Бог ни изцелява чрез Божия Святи Дух. Бог ни изцелява чрез кръвта на Исус Христос. Бог ни помогнава чрез кръвта на Исус Христос. Бог разчупва всяко едно проклятие чрез кръвта на Исус Христос. И когато пастор седи тук на това място и изповяда думи върху вас за вечен живот, той ви благославя вас, децата ви, внуците ви и правнуците ви. И затова мога да ви кажа, че вие, които сте тук и които ще бъдете и другия път тук, които ще бъдете и по-следващия път тук, вие сте благословени. Защото чрез Божието Слово Бог ни учи как да живеем, как да работим, как да се обличаме и как да се обхождаме един към друг. И ако искаме да бъдем благословени, първо духовно, след това материално, трябва да изговаряме само думи за вечен живот. Само думи за благословение. За да може Бог иска да бъдем егоисти само тук ние, които сме спасени, а Бог иска чрез вас, запомнете го, чрез вас, защото Бог избрал през този период, през 21 век, през 2020 година вас да разширява Божието царство. Тази църква е малка. Тази църква трябва да се разширява още повече. Царството Божие трябва да се разширява още повече. Разбирате ли? Но това Бог ще го направи чрез вас, защото Бог днес вас ви избра. Вас ви постави днес. И от вас ще търси отговорност. Нека Бог да ви благослови. И се радвам, че съм тук, за да мога да ви благославя, защото Бог вие така, като Бог благославяш, ще бъде благословен. Алелуя. Ола, ейка, шантера, манда, Джизус, алелуя. Искам да попитам, колко души са кръстени със Святия Дух? Алелуя. А колко не са кръстени? Колко не говорят на езика на хората, дали Джизус, каманда, Джизус? Искам да ви кажа нещо. Когато идва Божия Святи Дух,
когато идва Божия Святи Дух, новораждането, когато Адам и Ева се грешиха, умряха духовно. Те не умряха буквално, умряха духовно. Дойде Исус Христос, отида на кръст и разчупи всяко едно проклятие. И след Исус Христос той каза: Никодиме, Никодиме, трябва да се новородиш чрез дух и вода. Той му каза: Господи, ако Бог не е с тебе, не може да вършиш тези чудеса и знамения. Но Бог не му говореше чудесата и знамения. Днеска много хора могат да бъдат изтерени от тумор, рак, епилепсия, дори куци да прохождат и каквото и ще да е. Но аз ви казвам едно нещо, което е чрез духа. Ако ти не се новородиш чрез дух и вода, не можеш да наследиш Божието царство. Защото когато се новородиш в духа, Бог ти записва името в книгата на живота и ти дава вечен живот. Бог чрез Божия Святи Дух ти дава директна връзка с Бога, защото Библията казва, че който е един дух с него, той говори дори и на други езици. Когато говориш на други езици, ти не говориш на човеци, а говориш директно на Бога. Когато говориш директно на Бога, ти имаш лична, интимна връзка с Бога и Царят на царете. И Бог казва, че когато Бог ти запише името, запомнете го, брат ми в Канада отиде 8 години, не сме се виждали, отиде за паспорт. А Бог ми даде и казва: не знаеш ли, че твоето гражданство стои горе в небесата, когато трябва да чака и нашия Господ Спасител Исус Христос. Бог ти записа името в книгата на живота и те прави гражданин на небето. Името ти е записано в книгата на живота. Бог ти дава да говориш тайни с него на парди, караварди, порта на Джизус, да ви камада Джизус. Ори камада Джизус, алелуя, порта, парта Джизус. И когато тръгнахме на тука, и Бог изпълни душата ми и сърцето ми. И почнахме да се молиме вътре. Не съм го искал, не съм го планирал. Моите брати и сестри знаят, че говоря истината. И почнах да плача и викам: Господи, благодаря ти, че ми даваш така да говориш тайни в сърцето ми, говориш и ти ме свържеш заедно с небето. Дойде помазанието, аз почнах да плача и почнах да изговарям толкова думи. Дори гласът ми се промени. Ситуацията вътре, атмосферата се промени. Когато дойде Святия Дух, в мен имаше туморни клетки, но обаче когато идва Святия Дух, искам да го запомните много добре това. Той почва да променя ДНК-то ти, почва да променя вътре кръвта ти, защото Духът стига дори и до костият мозък и почва да променя и Словото, защото Бог, Отец и Бог, Исус Христос и Бог, Святи Дух, те са в едно и почва да променят вътре всичко в тебе. Почва да съживяват клетките вътре в тебе. И ако докторите са ти хвърлили проклятие, че ти ще умреш, че ти имаш рак, че ти няма да живееш, аз ти казвам, че Святия Дух ще съживи всяка една мъртва клетка и ти ще бъдеш благословен и ще бъдеш изцелен в името на Исус Христос. Затова ти казвам, всеки един, не само хляб ще излее, но със всяко слово, което излиза от Божието уста. Аз когато отидох в църквата, аз го знаех него като най-големия измамник. Казвам и той знае, че го обичам, но го наричам най-големият измамник. И казах на майка ми: не хвърляй много пари в църквата, давай по 1 лев, 2 там, колкото да се такова. Но когато отидох, той ми каза: знаеш ли, вика, че Бог иска да те кръсти със Святия Дух? И аз казах: как така ти ще да кръсти със Святия Дух в ума си? Аз на 33 години като циганин отидох в православна църква, кръстих се в православна църква, дадаха ми кръщено, дадох 80 лева, купих си златно кръстче, златно синджирче, измиха ми краката и ми казаха: спасен си. След това отидохме и се направихме лалали си, зюмбилни си, направихме се на нищо. Но когато дойде Божия Святи Дух, казва ми, аз имах много мъка и страдания в сърцето, но когато дойде Божия Святи Дух, почувствах, че нещо падна от сърцето ми. Преди това виждах само сиво и черно. Казвам ви честно. Само сиво и черно. Не виждах цветовете. Но когато дойде Святи Дух, почнах да виждам много интересни неща. И тук има едно момче, дето се прави на стар, той е млад, нищо, че има брада. Дойде при мен, това е първият човек, който, когато Бог ме кръсти със Святи Дух, той ме целуна и каза: вика, Бог много те обича. И аз казвам: и колко е хубаво човек да е кръстен със Святи Дух. Да бъдеш един дух с него. Бог да те обгрижва. Но знаете ли, не е всичко това нещо. Показва, че
когато се покаеш и Бог ти запише името в книгата на живота, Бог праща ангели. Знаете ли, не знам вие дали знаете, но аз знам за себе си. Сега покрай мен има ангели. Има ангели, ме пазят. Имам предна, задна и странична стража. Дори ме носят на ръце, майка ми не ме носи на ръце. Дори ме носят на ръце да не би ударил камък в ногата си. Той казва, че ако прозова Господното име и Бог ще ми даде дълги години на живот. Бог ще удължи годините ти на живот. Искайте Бог да ви креси с тях. Ако искате тази вечер, когато решите, след служение, ние можем да се помолим и Бог да ви креси с тях и да запише името в книгата на живота, да ви изпрати ангели за вас, за вашите деца, за вашето семейство. Да ви даде дълъг живот. Да ви даде дълъг живот. Ето се чудите. И Бог тогава ще ви открие това слово, че не само с хляб ще се живее, но с всяко слово, което излиза от Божията уста. Бог да ви благослови. Алелуя. И Боже, благодариме Ти. Благодариме Ти, Татенце, благодариме Ти. Благодариме Ти, че доколко сърцата на хората дело. Благодариме Ти за тази вечер, за милостта Ти и любовта Ти, Дево Боже. Благодариме Ти, Боже, благодариме Ти, благодариме Ти. Ала Терела, Веске, Дево. И да игра на планина пределно. Благото на Владела. Верен си, Боже мой, верен си, Исусе мой, който ме обичаш истински. Верен си, Боже мой, верен си, Исусе мой, който ме обичаш истински. Любовта Ти е безкрайна, няма Боже като Те. Да ме обичаш, пазиш Ти, за бащината си любов. Любовта Ти е безкрайна, няма Боже като Те. Да ме обичаш, пазиш Ти, за бащината си любов. Уверена, нито смърт, нито глад, кой ще обвини теб и мен? Ако Бог е към нас, кой ще бъде против нас? Исус умря за всички нас. Любовта Ти е безкрайна, няма Боже като Те. Да ме обичаш, пазиш Ти, за бащината си любов. Любовта Ти е безкрайна, няма Боже като Те.
бащината си любов. Любовта ти е безкрайна, няма Боже като теб. Да ме обичаш, пазиш ти, за бащината си любов. Бащината Бащината си любов.